Ден преди 15 август, денят, в който отбелязваме големия църковен празник, Голяма Богородица, десетки вярващи от цялата страна посетиха Арбанашкият манастир Успение Богородично. Аз специално имах заболяване и Божията майка. Свързано ли е посещението ви днес с утрешният празник? Да, разбира се, и за Мария. Извинявай, че Мария за бъдучата имам и те кръщения. Не сме за първи път тук. Това е място, в което в манастира бяха кръстени моите внуци Мартин и Борис през 2012 година. Малко по-късно, всъщност 4 години по-късно, на това място бяха кръстени други мои двама внуци. От тогава всъщност не сме идвали. Тази година имах удоволствие така да прекарам една седмица с тях в Арбанаси и едно от планираните така, неща, които трябваше да направим, е да посетим манастира Света Богородица. Както всяка година, така и тази на 15 август, празничен за светата обител и селото, ще бъде извършен маслосвет, ще бъде отслужена и света литургия. Манастирът ще бъде отворен и тази нощ за посещения. Тъй като сега е специална службата, трябва да се влезе вътре в църквата с маски. Завънка не се изисква за двое, но ще има охрана, която ще следи за реда. Вътре в църквата хората да са с маски, да няма струпване на хората, да има разделяне поне от метър и половина, нали, както е нормално. И хората всички са добре дошли. Божията майка помага на много хора, много чудеса се случват. И хората на този ден специално вярват, че Божията майка особено милостива и раздава подаръци на своя празник. В утрешния ден отворени за посещение ще бъдат и всички исторически обекти в село Арбанаси, църквите и Рождество Христово, Свети Георги и Констанцалиевата къща. А всички дами, които носят името Мария, ще могат да влязат в тези обекти безплатно.